Днес у нас е в ход планът Баязид 2, второто потурчване на България. Това е многопосочна стратегия за разгром на нашата държава и откъсване на големи части от нея в полза на югоизточната ни съседка. Основата на тази стратегия поставя създателят на светска Турция Мустафа Кемал Ататюрк. Планът Баязид 2 предвижда и турцизиране на българо-мухамеданите и откъсването им от родовия корен. За целта се прилага теорията за турско-ислямския синтез. Религията се отъждествява с етноса. Резултатите от тази агресивна спрямо България политика днес вече са налице. Тук го е владяла Турция. Турция го е владяла. Как не го е владяла? Теп имам немало. Турция го е владяла. След това други. Хайде на България, хайде. Вие не можете да се оправите, дошли сте тук да снимате интервю. Защо се делим на вие и ние? Защото вие българите и ние мюсюлманите. Езика ми е турски и съм турчин и ислямската религия изпълнявам. Откъде сте дошли? От Турция ли? Аз съм си от тук, ама съм научил турски. Няма българи мюсюлмани. Как помагате? Какви са? Те са мюсюлмани. Те са мюсюлмани от начало. Те са мюсюлмани. Преди 1100 години. Не са мюсюлмани, те са по-мухамеданчени. Няма такова нещо, това не е верно. Те са приели само доброволно, както турци. Ама защо говорите сега, като знаете? Ние като цяло сме по маси. Това го казвам смело. Народност и религия са две различни неща. Това трябва да знае от всеки човек. Ти щом приемаш исляма, трябва да приемеш и народността. Ти как се самоопределяш? Аз съм муслиманин и я. Мюсюлманин, ама като това е по вероизповедание, а по националност, по етнос как? Аз съм турчин. Турчин. Турчин се намира. Турчин си? Да. Документиран турчин. Родопите си отиват неумолимо от България. Това е страшното. Един от механизмите за дестабилизиране на нашата страна е турцизирането на българо-мухамеданите. В началото на 20 век сред тях текат опасни за експанзионистичната политика на Анкара процеси. През 1912 година започва масовото им покръстване. За около половин година 200 000 българо-мухамедани приемат наново вярата на дедите си. Както основателно отбелязват редица изследователи, това е велик национален акт. Уви, само след няколко години е погребан от късогледата и безотговорна политика на доктор Васил Радославов и ръководената от него либерална партия. Заради конюнктурни политически сметки и гласовете на неколцина турскоезични депутати, той анулира покръстването и възстановява турско-арабските имена на българо-мухамеданите. Турските правителства винаги са били особено чувствителни към процесите сред българо-мухамеданите. Затова Анкара изгражда широка мрежа от организации с благовидни имена, чиято основна цел е турцизиране на това население. В Шумен се създава духовното училище Нюввап, където преподават история на Османската империя. Разбира се, в нарушение на тогавашните български закони. Днес обаче средното общообразователно духовно училище Нюввап е легализирано с утвърден учебен план от Министерството на образованието и науката. Училищната сграда се намира срещу най-големия ислямски храм в България – Шериф Хамил Паша, известен с името Тумбул джамия, заради тумбестата форма на купола. В училището, върху чиято фасада стои табела с надпис на български и турски език, има мъжки и женски паралелки. В тях, освен турци, учат и българо-мухамедани. Те идват предимно от бедни райони, привлечени от пълния пансион и безплатните екскурзии до Турция, които училището им осигурява. Една от целите на тези екскурзии е да се възпита у децата любов и привързаност към югоизточната ни съседка.
Ти как разбра за това училище? Братовчетка ми завърши тук и от нея разбрах. Знаех за това училище преди да дойда тук. Доволна ли си? Да, доволна съм. Да, Какво ви осигуряват? Закуска, обяд, вечеря, място където да останем, всичко безплатно. Как реши да се запишеш тук в това училище? Аз Как разбра за него? видях от телевизора. Научих от телевизора, че учат и момичета и реших да дойда тук. По коя телевизия го видя? BTV, май беше. Всичко си имаме. Пансион, обяд, вечеря, закуска. А някъде на екскурзия водят ли? Да, пролета в Турция ни водят. Понякога из България ни ходим. За колко време ходите на екскурзия в Турция? 40 дена. И какво правите там? Разглеждате за Аз още не съм ходила. За първа година съм тук и те ходиха. Другите ученици ходиха и там учат духовните предмети понякога и разхождат цялата Турция. Разхождат ги там и прекарват чудесно. Там посетихме различни музеи, забележителности и всякакви други така. В Анкара сме ходили още, в Дианета и там ми хареса. Бая се разкарахме. В Текирда бяхме, Истанбул бяхме, Бурса бяхме, Улда бяхме, Чанаккале бяхме. Безплатна ли беше? Да, безплатно беше, всичко безплатно беше. И там какво правихте? Разходихте се по историческите забележителности? Да, само историческите. Разкарахме се. Други нищо не сме направили там. Колко време каза, че сте били там? Един месец. Един месец. Да. Добри условия, хотели? Много хубав беше. Хареса ми всичко. Джамиите там, големи се, некът нашите струшените. Хубаво бяха. Освен изучаването на духовни предмети, свързани с Корана, в училището се преподава и турски език. Така българо-мухамеданчетата, без да знаят и дума турски, го усвояват. Поредното средство на Анкара за отродяване на това население. Българки има ли тук, които да учат? Българки няма. Помаци, всякакви там, българки не. Защото турски трудно е. За това. А учите турски? Да, учим. Колко часа седмично? 2. 2 часа. Турски. А помакините как се оправят с турски? Те не знаят турски. Те са българки мюсюлманки. Разбират и турски. Не много, пак разбират. Дай. Турските ученици, туркините им помагат. Те се справят, разбират турски, обаче не могат да го говорят. Ти си с турски произход, нали? Да. А българи има ли тук, които учат? Българи мюсюлмани, имам предвид помаци. Няма, помаци има, да, помаци има. Помаци има, в нашия клас имаме, в Трудопския край са и бая са. Ти във вашия клас колко помаци имате? 4 помаци имаме. 4, откъде са? От Трудопския край са там, от Вели. Да. Да, оттам са, оттам са. Предимно там са. И те как се операт с турски? На български. Превеждаме им, да, на тях. Превеждаме, които преподават от турските учители. Превеждаме, иначе те няма как. А те учат турски заедно с вас? Да, заедно с нас. Колко часа седмично ви имате в 12 клас турски? Турски 2 часа имаме, турски език. Български? 3 часа имаме. Освен образованието, в масираната пропаганда на турския национализъм у нас се включват и един куп печатни издания. Сред тях е и появилият се в началото на 90-те години вестник Заман. Той е седмично издание с протурска ориентация и представя в най-благоприятна светлина политиката на Анкара. Отпечатва се едновременно на турски и български език. Вестникът се рекламира със специални листовки, поставени върху джамиите. За да бъде пропагандата пълна и светска и религиозна, срещу годишен абонамент за вестник Заман, читателите му получават подарък – книгата «Безкрайна светлина».